Сезонът на платените американки беше в разгара си. Ние обаче все още си задавахме някои въпроси. Например, колко най-много пастървища можем да ловим за един ден? Дали ще успеем да хванем пастърва на повърхностна приямка? И разбира се, коя клатушка ще е най-успешната в облачно време? А дали успяхме да намерим отговорите им? Изгледай това видео до край и ще разбереш. Здравейте, драги колеги и приятели! В този клип ще осъществим един риболов на платени американски пастърви, като мой събеседник ще бъде мой приятел Мартин Стойнов, който след малко ще видите. Пожелайте ни успех и да тръгваме към дьола. Приятели, вече сме в колата, почти пристигнахме, ето го Мартел. И дьола, вече сме много близо до него, като днес ще упорстваме на клатушки предимно. Силикони, ти какво си взел? Аз съм взел няколко воблерчета, имам няколко клатушки. Да. Ще опостваме на клатушки с цел днес към времето, надявам се да е с нас, малко облачно. Да, много е хоче времето, аз забравих да. Да. Облачно е времето доста, като... Не, няма да вали, аз го гледах, че няма да вали, обаче кофти, не е добре. Абе, да имаме късмет, това е важното. Пожелайте ни късмет и ако сте нови в канала, се абонирайте, да. И цъкнете към банката. Този клип искам да се върне от 10 харесвания. Искам да видим дали ще ги постигнем. Пожелавам ви приятно гледане на клипа и останете до край. До скоро! Пристигнахме на гьола към 8 часа. Понеже беше делничен ден, нямаше много хора и ние свободно можехме да си намерим хубави и перспективни места за риболов. За съжаление времето беше мръчково и налягането ниско, затова очаквахме пасивни риби. И именно поради тази причина аз реших да използвам клатушката, която е розово седефена на марката Smith модел Pure. Тази клатушка е 3,5 грама, като според мен тя щеше да работи най-добре за пасивни риби в това мръчково време. А дали щеше да се опровергае моята теория, че тя щеше да се представи най-добре, останете до края на клипа, за да разберете. А по-късно в това видео ще ви обясня какво представлява гьолът и разбира се какви са условията за риболов в него. Пожелавам ви приятно гледане! Приятели, вътре съм. Споко. Отново на белия пюр. Да, риба много приятно се бори. Не са шкоча. Ого, видях я ето. Ето я. Та е много красива. Ядра. Ето виж какво е охранено. Ето, приятели. Уникална риба. Вътре. О, тая едра. Познай на кое. Комплектът, с който лова, е предназначен точно за такъв тип риболов. Моята въдица е Tsubaki Trout Game на марката Sakura, като нейната акция 2 до 7 грама и с дължина 1,83 м.
Тази въдица е изобретена точно за такъв тип риблов и горещо ви я препоръчвам. Моята макара е Цубаки 1007FD, като нейният драг е невероятните 5 кг, като на нея съм намотал оплетка Sakura Sensei Braid 0,10 мм. Разбира се, отпред на оплетката съм сложил и фурокарбона в повод около 30-40 см, като неговата дебелина е 0,18. Това е моят пастъров комплект, на който аз винаги мога да имам доверие. Водата беше изключително студена и в комбинация с мръчковото време рибите бяха изключително мудни и пасивни. Ние предимно ги търсихме на средно големи клатушки на много бавна проводка с твичове от време на време, като разбира се ние облавяхме районите, където има подводни възвишения, защото именно на тези места рибите очакват своята плячка. Те седат в малко по-дълбоката част и очакват от плиткото да дойдат малките рибки. За наш късмет на този водоем имаше много такива подводни възвишения и малки островчета, като разбира се ние облавяхме района между дълбокото и плиткото и имахме успех. Приятели, решихме малко да починем, защото сега вече наближи обедно време, някъде 12:30 в момента. Като преди обяд успяхме да ловим, аз успях да ловя две риби, а той имаше слуката с две, но обаче откачени. Като всичките риби удариха на клатушки и разбира се, използвахме електрикови цветове. Като моята фаворитна клатушка за днес беше бялата с сини и розови точици, а на него му удари на две различни клатушки. И сега, понеже много застудя, малко влезахме в колата, защото е супер голям студ и измръзахме много. Сега малко се постопляме и излизаме да продължим нашия рибов. Надявам се да имаме слук с още някоя пастъра. Какво? Чукна на няколко пъти. За една края. Не, аз така ги бъдам. Мерси, мерси. Ще се оправя. Ето Марто хвана. Охо. И то, на косъм ще да я... Да се откачи. Да. Изкефи ли са? Да, и няколко плахна. Много леко пипат. Ама пак на Twitch и неравномерно, нали? Както по-рано ви поясних, рибите се придържаха към подводните възвишения от по-дълбокото към по-плиткото. Най-резултатните ни примамки бяха клатушките на Смит модел Pure, като най-добрите разцветки и даващи резултат за този ден бяха бяло с синьо-розови точки и разбира се розово и бяло. Грамажът 3,5 грама беше най-успешен, защото тези подводни възвишения не бяха близо до брега, а 3,5 грама е точно границата, която рибите предпочитат между малки и големи примамки. Не са прекалено големи, но и не са прекалено малки да не можеш да ги замятате.
3,5 грама се оказа перфектният и най-успешният грамаж за нас. Брос. Опа. Знаеш как ме вземе? На скорост. Още една, приятели. Там е по-еда. Виж как се бори. Рибите поддържаха дънния слой и именно тези клатушки ни позволяваха да достигаме по-лесно рибите. Ние минавахме покрай самите тях с бавна проводка, с случове от време на време и разбира се с паузи и почти всеки път ни взимаше в паузата. О, тая е по-тлъст, определено. Нали? Мисъл... Не! Същия калибър е, но е по-дебела според мен. На розовия пюр. Седефен цвят. Опа! Самият водоем е в много голяма близост до София и наподобява формата на правоъгълник. Той е подобен на канал, като по средата има подводно възвишение от единия до другия край. Именно покрай това подводно възвишение се въртат рибите и ние ги ловяхме от плиткото към дълбокото на ръба. В краят на самия гьол, където възвишението вече беше свършило, много хора бяха преднабрегнали това място и нямаше нито един наш колега. Там, в дълбокото, с баща ми видяхме, че играеха риби, но не предполагахме, че това са пастърби. Мислихме, че може да са малки кленчета, защото има и кленове в гьола, но трябваше да пробваме. Първоначално замятахме с клатушки, но нямаше почти абсолютно никакъв ефект. Имаше по едно-две анемични почуквания, като нямахме закачена риба. Тогава тата се сети да пробваме на повърхностни приемки, а какво се случи, ще видите в едния видеоматериал. Риба на локър на платен водоем. На локър. На локър, най-я, съп. Дай я тук. Отхлуби си аванса. Приятели, ето по локъра. Току-що, приятели, уловихме пастърва на попер. Не мога да повярвам. Млъкни. Млъкни. Тихо. Ето. Пак на попер. Това на камера го фана. Не е толкова път злото. Има още риби. Приятели, фанах пастърва на попер на платен водоем. Да, вече трета.
Стърви на повърхностни прималки. Откачи се. Не, то беше другото. Приятели, приключи нашия риболов доста успешно. Аз съм доста доволен. Предполагам, че Марто. И аз съм доволен, направихме много хубав риболов, въпреки че ни заваля малко дъжд на края. Да, за съжаление дъжда приключи нашия излет. Въпреки че ние щяхме да си ходим след около още един час, но ако не беше завалял дъжд, според мен можеше да излезе още някоя риба. За съжаление дъжда малко попрецака нещата, но ноември месец е нормално е да вали дъжд. Времето беше доста студено през целия ден. На няколко пъти трябваше да влизаме в колата да се стопляме, защото беше изключителен студ. Като имахме няколко изтървани риби, но за съжаление, не, всъщност не може да се ядосваме, че не сме ги извадали, защото си хванахме доволно количество и сега ще може да се отдадеме на заслужена почивка. Клатушките днеска пак се доказах като най-успешната приманка при риболов на американска пастърва. И аз още веднъж благодаря на Марто за подкрепата за риболова, за транспорта и за приятния излет, разбира се, който осъществихме. И това е. Ти нещо да кажеш. Общо взето, получи се много хубав риболов, аз също съм много доволен, с приятна компания. Клатушките на Смит още един път се доказаха, направихме много хубав излет, тук на недалеч от София. От София е Гьов също е негован, но не е далеч от София, който иска да го посети. За съжаление през уикенда е много натоварено, този клип е направен през седмицата и затова дойдохме ние през седмицата, защото уикенда е почти невъзможно да се намери място, защото Гьов не е голям и се пълни абсолютно всички места. Предполагам, че ще повториме скоро време, когато ни се отдаде възможност. 100%. Пак ще посетиме дали ще бъде това място, дали ще бъде някое друго. Очаквайте следващ клип. Да. Така че не забравяйте да следите канала на моите рибари, да харесвате видеята, за да може да правим повече такива видеа. И да се виждаме по-често, може да ни пишете, може да ни каните на рибови, може да ни предизвиквате, каквото искате, ние ще отговориме, връщаме обаждания, връщаме съобщения, всичко връщаме и така, насилка да. На всички и хубав ден от нас. Благодаря, че изгледахте клипа до тук, ако сте останали до тази част, ударете още един лайк, ако още не сте го оставили, абонирайте се за канала и както чухте Марто, чувствайте свободни да ни задавате въпроси, да ни предизвиквате с каквото се сетите. Благодаря ви още веднъж, че изгледахте клипа до края и до скоро!